Тръгваме на нашето шествие, за да може да се вместим в град. На всякакви да... Помним 2020 година, когато половина година живяхме на Орлов мост в блокада и ядехме бой. И пак ще го блокираме. И пак ще дадем бой. И пак ще продължим. И пак ще бъдем твърди. И всички те трябва да чуят нещо. И малките бухалки, и големите бухалки, и тези, които се чуват на къде ще отидат наляво или надясно. Ние няма да се предадем. Това е нашият план. Да се изправи, да се борим, да сме твърди, да не се убиваме. Да спасим правосъдието, да спасим България, да не позволим тъмнината отново да ни прегърне. Да действаме с мъдрост, да планираме това нещо, да вземат някакви мерки. Дет се вика, ето я съдийската колегия до тях във Висшия съдебен съвет показаха, че все пак откумва срама, ама може така малко и да се спазва закона. А тук нашето почуче, хоп да плажа, шапка на тояга или там шапка сламена на главата, Ловански и кеф. Да, ама няма да стане. Транспарант отпред и тръгваме на нашето шествие, за да може да се вместим в графиците. Само ви моля, никой да не тръгва самостоятелно, всички да тръгнат. Благодаря на Петър Славов. Вие познавате ли хората от прокурорската колегия на този Висш съдебен съвет? От 2017, тия, които като Цацаров, като Сарафов, но днес няма да ги посетим. Но може да им кажем от една по сърце. Партийния дом. Полиция. Социалистически ГЕРБ, който още стои за настоящата сграда на Народното събрание.
на протеста на гражданско движение Боец пред КПК, при сбутване с полицията е задържан гражданин от Самоков и е отведен в арест за 24 часа. Кюстендил. Днес изпълняващ функцията, определен за това само прокурорската колегия е от целия състав на Висшия съдебен съвет. Но той е какъв Висш съдебен съвет извън мандат, който е готов да се забърка във всеки отговорността на Конституционния съд. Дали ще се присъедини към
ясното становище, изразено веднъж от Съда на Европейския съюз, на всякакви давления, да играят във всякакви договорки, да приемат всякакви облози, включително и с дявола. Те са го доказали, че го правят.